Добър ден и добре дошли в новия ми клип, където ще направим анбоксинг в самата игра Brawl Stars. Преди да започнем, знаете си работата. Лайк, subscribe, харесайте клипа, споделете клипа и най-вече камбанката. За всеки случай. За да получавате известие, когато кача нов клип. Бонус видеята ги получавате в 2-3 часа, а може и към 6:30 до вечера по принцип. Крайна сметка. Започваме първо с най-големият анбоксинг, който е с това. I heard Kenji doesn't wash his hands. Disgusting. By eating nano noodles, you can follow our terms and conditions. Hearing people's fears is music to my ears. След минута мога да я взема, така че знаете си работата, пак казвам. И тук имаме неща за отваряне, така че за тези от вас, които са се абонирали, буквално получавам даже огромен шанс да спечеля някакъв герой, който аз въобще го няма. Damn! Майка. Гаджет. Меренге, меренге. Хаос звездите. Опа! Мистик! Мистик! Гаджет. Чекай, аз да ти отварям малко. Аз носим късмет. Късмет аз носим. Аз носим късмет. Чекай малко. Микрофона така се требва. Добре, ости само аз правим. Спокойно. Epic! И вече взехме новия герой. Чапа толкова нов не. Аз я имам. Ударихме над 53 героя. I'm
Знаете си работата, това беше всичко от мен. Отваряме кутии и тем подобни в Brawl Stars. Аз бях Влади, очаквайте следващия клип. В петък вечер. До следващия клип.